Божии собрали отпечатали его, и Серега стал, что это два времени, три мы собрали, два активности, что я дошли 12, и за Святой Море вместе, я даже не помню больше, я не помню эту вещь. Добавили 12, добавили святое слово, добавили святое слово в сорсатели, Аминь. Да приемем и думите ты. Да, Господи. Да видим и вечный живот, да видим и приходите святей. Да, Господи. Два вечноста, хиляди по хиляди, за които апостол Иоанн казва, че никой човек не може да го избори, толкова ще бъде твоята църква. И ние да бъдем строя там, посред тях, Господи. Амин. Помогни ни да опазим вярата си до края. Помогни ни, Господи, и гласуй ни. За изпитанията ни, изкушенията, ние те молим и за тези хора. Първо за нашите близки и родини, родственици и те да бъдат там в строя. Някои са се отклонили, едни наляво, други надясно. Моля ти, Господи, и ти да ги помилваш, да ги пазиш, да ги водиш към спасително покаяние. Амин, Господи. На всеки събрание издигаме пред себе хора с тежки проблеми и ние те молим ти да ги помилваш и да се смириш на тях. Да, Господи. И да изцериш душите им, духовете им и телата им. И да бъдат изцерени за Твоя слава. Хиляди по хиляди са били изцерени през вековете. Молим ти за тия наши болни. Вели се, помилвай ги, разбържи ги, освободи ги от пороците. Молим ти, Господи, за вързането от алкохола и цигарите. Напълно освободи и развържи Иво от алкохола и цигарите. Развържи Красимир от алкохола и цигарите. Развържи Красимира от алкохола и цигарите и други, които са вързани от тия бесове, развържи ги, постиги на свобода. Господи, моля те да ръководиш това наше събрание. Ти си ни заповядал, Господи, да вървим наред и да четеме всичко, което е записано в Новия Завет. Защото всяка дума, всяко изречение има своето значение. И ако има откровение, да не прибавяме нито за отнемане от откровенията, които ни даваш, защото и те, и при те всяка дума има своето значение. Амин. Молим и те за страдали, да изцериш гърдите, да изцериш кръста и напълно, ето тя е по-добре сега, да ти молим за пълно изцерение на гърдите. Молим и те, Господи, за Силвия, молим ти за пълно и царение, Господи, здравословните проблеми, да ѝ освободиш, а също и майка и сестра Петрана, изправи гръбначния и стълб и превърни болките и страданията. Молим ти, Господи, за Красимир, брата на брат Димчо, който е в Австрия, също го раздържи, освободи алкохола и цигарите. Това е демон на никотин и демон на алкохол. Да напуснат ума, сърцето му, волята му, мислите му. И той да бъде развързан и освободен, да бъде свободен. Да, мило, Господи, за Петя и Цария напълно от това заболяване. Но най-вече те молим, Господи, привлечи я към себе си да познае истината, истината да я направи свободна. Молим ти за всеки един от нас, помилвай ни, благослови ни, помогни ни, Господи, тук в това събрание да усетим Твоето присъствие и помазание. Молим ти за брат Тодор, ръководи го, пази го, укрепяй го, помагай го, пази и дъщеря му там, където е в чужбина, бъди с нея. Молим ти за Йоана и за Кирил, помагай им, Господи, в работата. Моля ти, Господи, за Иван и цели го, Господи, и мило за Кирчо. Моля ти, Господи, за брат Георги, пълно и целено на цялата му лява страна. Милост, Господи, за Йосиф, писала ми е с нощи сестра му. Смигли се на този човек, помилвай го, тя разчита, че ако отидеме там при него, ще му помогнем и ние не можем, Боже. Немощни и слаби човек, се помогни и да повярва, че ти си
От Твоята дума трепере небето, земята, подземните сили навсякъде чуят и Твоето дума се покоряват се. Тази една дума на Йосиф. Йосиф ще бъде развързан и освободен. Съм брат Васил, молите за брат Павел и за всички други болни и страдащи хора, за които ще те молим тази вечер. Покажи милост към тях. И сега те молим, Духе Святи, ти да ръководиш това събрание. Амин. Вярваме, че с Твоето присъствие в това молитвено събрание ти освещаваш нас и всичко, което е тук на това място. Молим и те благослови всички наши брати и сестри, православни, католически, евангелски, християни и искрени, които викат към Тебе. Амин. Ден и нощ ще чуй молитвите им, подгори на воплите им, изцели телата им и душите им. И най-вече опази ни да опазим душите си до край, за да бъдем с Те пред вечността. Слава да бъде нивито Ти, поклон на святото Ти, ми Свято Тройце. Един Бог в Три лица, поклон на имито Ти. Амин. На сестра Силвия, майка Ида Ковет, да си спомни примера за прегърбената от 18 години жена. И Йосиф да повярва истински в Божия ходител. Йосиф да повярва истински, ама сестра му води разни там чародеи от Мексико, от Индия, не знам какви. И то не става така. Има един пример в Библията, тя да го чуе. Охозия. Израелски цар паднал от решетещия прозорец, се разболя и прати делегация да отиде при едно каронско божество, за да се молят за изцелението на Охозия. Обаче Бог проговори на пророк Илия и му каза: излез и престрешни пратениците на цар Охозия и им кажи: няма ли Бог в Израел, да сте тръгнали да търсите акаронско божество? Няма ли Бог в Израел? Велзевул ли ще ви помогне? Понеже не потърсихте Бога, а потърсихте това акаронско божество, леглото, на което е легнал цар Охозия, няма да стане от него. Върнете се и му кажете. Те се върнаха и му казаха и цар Охозия си завина. Не може християни да ходят да търсят банга, да търсят други лечители, индианци, китайци, не знам какви иглообождания. Ние сме свидетели, моя началник, бригадир беше там, в Амезе. Изкочи си крака и ходи в Люлин. Има някаква фирма, китайци с иглообожда. Викам, наборе, набори бе, наборе. Бях бил там. Иди в църквата се помоли, некъде, и Господ ще ти изцели крака. Не се занимай с тия китайчите врат. Ти не разбираш, викате. Слагат ми по гърба, вика, разни иглички, ми става много хубаво. И по едно време, моя началник вика, ела да му вземеш заплатата, да му я занесеш, защо? Като я ще видиш. Като отиде, той лежи и плаче на него. Парализирал се. Аз като завтра ти на тебе, какво правиш пред тия китайци? Добре ти. И аз се пенсионирах, той беше набор. Трябваше и той да се пенсионира тази година. И след една година колегите казаха, Петков си замина. Ето ти и го обождаш. Ето ти. Другите лечители, нямаме нищо против медицината да прегледа, да каже диагнозата, да назначи лечение, но отивай при Бога, не отивай при тия. За това 542, а един чути си. Благословени потомци, нам обещава Господ, последни дни ще излива Духът си на всяка плод. Живи потоци, чакаме
Бог е мой приятел, следващата. Бог е мой приятел. Помага Твой Небесен Отец. Амин.
Ако приемете приятелството на Господ Исус Христос, Неговия баща, Той е и наш баща, ще ни обикне и ще ни помага. Но ако го отхвърнем, няма какво да търсим. Няма какво да търсим. Без страх този свят мало става ви смъртта и грехта твоя спас повери. Получи той власт на земя и небе и те ще опази от зло най-добре. Са
6 глава, според Евангелието на Свети Евангелист Йоан. След това Исус отиде отвъд морето, Галилейско и Тивериадско. Ходили му вървеше множество народ, защото виждаше неговите чудеса, които правеше на болни. Исус се възкачи на планата и там седеше с учениците. И приближаваше се Пасха, празникът юдейски. А Исус, като вдигна очи и видя, че множество народ иде към него, каза на Филип: отде да купиме хляб, за да ядат тия. А това казваше, за да го изпита, понеже сам знаеше какво щеше да направи. Филип му отговори: там не ще стигне хляб за 200 динария, за да вземе всеки от тях по-малко. Един от учениците му, Андрей, брат на Симона Петра, му казва: тук у едно момченце има 5 ечемични хляба и 2 риби. Ала това що е за толкова души? Исус рече: накарайте човеците да насядат, а на това място имаше много трева. Тогава насядаха човеците на брой около 5000. Исус взе хлебовете и като възблагодари, раздадени учениците на насядалите, тъй и от рибите, кой колкото искаше. И след като се наситиха, рече на учениците си: съберете останалите каши, за да се не изгуби нищо. И от 5 ечемични хляба събраха и напълниха 12 коша каши, останали на тия, които ядяха. Тогава човеците, като видяха чудото, направено от Исуса, рекоха: този е наистина пророкът, който има да дойде на света. А Исус, като разбра, че възнамеряват да дойдат и да го грабнат, за да го направят цар, пак се отдалечи в планината Самича. То тук. Това е част от 6 глава. Още нещо. Какво може да се... Сега ще четем Царство, 3 глава, 17 стих. Царство, 3 глава, 17 глава. И виде Слово Господне към него: тръгни от тук, обърни се към изток и се скри при поток Хорат, който е срещу Йордан. От този поток ще пиеш, а на враните съм заповядал да те хранят там. И той отиде и стори според Словото Господне. Отиде и остана при поток Хорат, който е срещу Йордан. И враните му донасяха хляб и месо. Сутрин хляб, месо вечер, а пиеше от потока. И тук ще прочетем от 4 глава, т.е. пак 4 книга на царете, 4 глава. Одна от жените на пророческите синове с плат чумаше на Елисей: твоят раб мъж ми умря. И ти знаеш, че твоят раб се повеше от Господа. Сега дойде да е му даме съд, да вземе двете ми деца за роби. И Елисей каза: какво да направя за тебе? Кажи ми какво имаш вкъщи. Тя отговори: рабинята ти няма нищо у дома си, освен един съд с дървено масло. И той каза: иди си, поискай съдове отвън, от всички твои съседи. Празни съдове събери доста. И иди, затвори вратата след себе си и след синовете си и наливай във всички твои съдове. Пълни, турай на страна. Тя ще отиде от него и затвори вратата след себе си и след синовете си. Те й подаваха и тя наливаше. Когато бяха напълнени съдовете, тя каза на сина си: дай ми още един съд.
Той каза, няма вече съдове и дървеното масло престана. Тя дойде и разправи на Божия човек. Той каза, иди, продай дървеното масло и заплати дълговете си, а с това, което остава, ще живееш с синовете си. Амин. Амин. Пак ще се върнем тук на Свети Илия и по-натак. И биде Слово Господне към него. Стани, иди в Сарепта Сидонска и остани там. Аз заповядах там на една вдовица, жена, да те храни. И стана той да отиде в Сарепта Сидонска, в Сарепта. Когато дойде при градските порти, ето, там една вдовица, жена, събира дърва. Той я повика и каза, дай ми малко вода в съд да пия. Тя отиде, за да вземе, а той извика след нея и каза, донеси ми в ръце и къс хляб. Тя отговори, жив ми Господ Бог Твой, нямам нищо печено, а имам само шепа брашно в делвата и малко дървено масло в гърнето. И ето аз ще събера 2-3 дървца, ще отида и ще приготвя това за себе си, за сина си, ще изядем това и ще умрем. А Или рече, не бой се, върви и направи, което каза. Но по-напред направи от това малка прясна пита за мене и ми донеси, а за себе си и сина ще направиш после. Защото той казва Господ Бог, Израиле, брашното в делвата няма да се свърши, дървеното масло в гърнето няма да намалее. Доня ден, в който Господ ще даде дъжд на земята. Тя отиде направи тъй, както и каза Илия. И храни се тя и той и домът и няколко време. Брашното в делвата се не свършваше и дървеното масло в гърнето не намаляваше. По словото на Господа, което Той изрече чрез Илия. Амин. Амин. Казвам ги тия, припомням ги за тия неща. Разбира се, има и други неща в Стария Завет, където знаем, че Господ храни израелтяните с пътпадъци, с манна и че Той е Господ, който ги храни с манна и пътпадъци, и същия, който направи хлябовете и рибките и награни 5000, освен мъжете. Всичките евангелисти, и Матей, и Марко, и Лука, и Иоанна говорят за този случай с награването на 5000 мъже, с 5 питки и 2 рибки. Само Иоанн говори, че това са ечемични хлябове, но това не е от голямо значение. Вие знаете, че когато Исус беше изкушаван в пустинята, на 40-тия ден той огладня и дяволът дойде и му каза, ако си син Божий, ще кажеш на тия камъни да станат хлябове и те ще станат хлябове. Но Господ му отговори, писано е, да не изкушиш Господа своя Бог. Можеше и той от тия камъни да направи хляба, е можеше, но не по желанието на дело. И трябва много да внимаваме, защото хората понекога искат от нас да им направим чудо, да им царим болен или нещо да направи, за да докажем, че сме християни. Не бива да се подлъгваме по техните желания. Аз също съм се чудил за тия хлябове, ето ги е направил, даже питах Русинов на време, са викам, ама и другите чудеца ги събирам, ама откъде се ма Господ толкова брашно? Нали толкова брашно, откъде се ма да се умеси толкова хляб? 5000 само мъже, а обикновено жените са повече на такива събрания и около 10-15 000 е град с 5 хляба. А тия хлябове, които те ги месат, там евреите и арабите са, те са тънки такива хлебчета за
два-три зала идем. Обаче останаха 12 коша. Те 12 коша и събраха, за да не се изгуби нищо. Защо ни го дава Господ този пример? Защо трябваше да нахрани тия хора, за да разбере народа, че Той е Господ, че Той е Господар на Вселената, че Той е Твореца на всичко, с което съществува. И те тогава, като видяха какво прави, решиха да го направят цар. Ами, ние се молиме за президент. Ето такъв президент, който може да ни прави хляб, да ни прави пържоли и ние само да ядем, и от такъв президент имаме нужда. Обаче, вместо да повярват, неговите противници още повече ме намразят. И по-натам 6 глава ще говорим как започнаха да се препират с него, че не само се прави на пророк, че не само нарушава съботата, а ви отгоре на това се прави на Син Божий. Но тия чудеса Господ ги върши и аз съм свидетел на едно такова чудо в моя живот. Аз съм го разказвал. Бех отровен, бех много зле, едва вървех тогава, това беше 67 година. Панталей, брат Панталей ми придружи додолу към Арци, когато отидахме на Бутонет, за да вземе влака за Камарци, там едва дишах, не можех да дишам и той казва, запомнил съм го, вика, не дай да дишаш въздуха, а издишвай, и като издишаш въздуха, гърдите сами ще разширят, вика, ще се напълниш с белия дроб, се напълни с въздух и аз го послушах. И така се едва се пребрах в долу към Арци. Но ми се изряда риба, а не можех да хода. А като младеж обикалях ръката долу към Арци и може би имаше един по-добър рибар от мен и това беше Стоян Мечкаров. Ако ти спомнеш кой е Стоян Мечкаров, той лапите му бяха по-големи и ловеше повече от мен. И като излезех сутрин, отида на реката и се връщам на една торба с риба. Обаче не мога да хода. И се помолих и каза, Господи, яде ми се риба. Яде ми се риба, но не мога да отида до реката, нито имам пари да си купа. Нито мога да прата некои да ми донесе. И бавно излезнах в градината и както вървех из градината, беше толкова голема, половин метър тревата, изведнъж от дясната ми страна тревата се размърда. И аз като казах така, една риба скача в тревата. За вас лъжа, за мен е. Жива риба скача в тревата. Аз се ужасих. Яде ми се риба. И като го разказвам там на съседите, те казват, а, някой щъркал. Я е хвалал мика тая риба и я е носил за гнездото там. Има гнездо на църквата долу към Арци, щъркало гнездо. Ама я е изпуснал, вика тук при тебе твоята. Та нема Господ ти я е пратил. Вика ми, добре, що ми изпусна рибата в твоята градина, а изпусна в моята градина. Що ми изпусна рибата в твоята градина, а изпусна в моята градина да я видя, нали? Така че, дали щъркала я е носил, аз не знам. Но едно знам. Знам, имам тая опит. Яде ми се риба. Излизам в градината, рибата скача в тревата. Това съм го видял и горе в Божия храм. Тук, в Божия храм, пред присъствието на живия Бог. Това прави Господ. Защо? Защото е Бог. Защо Той е сътворил и рибите, и жабите, и змиите, всичко Той е сътворил. И аз питам, пастир Русев, откъде взема толкова брашно и судбе? Ти даваш ли си сметка колко брашно трябва пак да се па вода, па да се меси, па да се пече хляба? Какво стана? Ма ти викаш, какво си мислиш? Ти си мислиш, че Исус Христос е като тебе човек ли? Ма ти знаеш ли, вика, че голяма част от християните по света си въобразяват и са си създали един такъв Господ, един такъв Господ, който е като тях. И не вярвам, че Той е Син Божий, че чрез Него е сътворена Вселената. И не го вярвам. Те си мислят Исус е като тех човек. Така мислеха и фарисеите. Така мислят и днеска много
учители и пастири и си въобразява, че Исус е човек като те. Той като тях. И защо ставаха тия чудеса? А след това, нали, след същата глава, след това учениците тръгнаха с кораба, той остана да се помоли на планината и ходеше по водата. И как може човек да ходи по водата? Ами той е над това земно притегляне. Той го е измислил земното притегляне. И той може да излети всеки момент, може да излети във въздух. Може да вдигне и мен и теб да излетиме във въздух. Може да ни вдигне във въздух. Затова имайте вяра, че той, който направи манната и пътпадъците в пустинята, той, който нахрани вдовицата и брашното, вие мислите ли, че при потока там враните носеха хляб сутрин, а вечер месо? Да не би да са имали ресторант враните. И сутрин са пекли питки, а вечер са пържени месо на пророк Илия за голоса. Всичко това се прави за наша пупка да го прогарваме. И това, което тук е написано, и това, което го цитираме и за враните, и за вдовицата с Елисей, и вдовицата с пророк Илия, са неща, които атеистите не могат да ги повярват. Казват, това е против природните закони. Тия неща са против природните закони, ние не можем да ги повярваме. Ние обаче ги вярваме. Защо? Защото Господ стои над природните закони. Той е над тия природни. Нали, в събота ви казах, аз съм чел това нещо и съм го чувал, нали, когато Тола Дъргойчева казваше, ще натиснем един бутон, ще валите, ще натискаме друг, гай слънце, на един митинг в Плевен. Ама, айде натиснете бутона, сега се спре дъжда. Натиснете бутона, ама не става, няма да става. Защото и учените казват, има затопляне. Там американците умират от 100 минус 50 градуса, на други места ще изгорят. Защо? Защото Господ го допуска. Защото Той каза, че ще има война, че ще има земетърси, че ще има наводнения, че ще има бедствия. Той го каза. Сега ние се молим и благодарим на Бога, че от тия бедствия България не загина човек, но в Гърция загина. В Гърция загина човек от наводнението. И за напред ще се молим и ще благодарим на Бога за това, че има загинали хора. Но продължаваме да предупреждаваме това, което Бог казва. Пророк Захария казва: Ангел Господен му се ви го казва, какво вижда сили човечески, един свитък да фърчи във въздуха. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще унищожи него камъните и дърветата. И затова ви казвам, ако имате крадени неща в къщите си, изхвърлете ги, по-бързо ги очистете домовете. Защото идва време, идва ден, когато домовете, които имат крадени неща, ще бъдат сринати. Разберете, Господ няма да си церемония. Той ще изпълни това слово. И камъните, и бетона, и желязото, и стъклата ви, всичко се потроши и ще излезе. Сега нека младеж там го търсят и могат да го открият, чупи стъклата на хората. Ама аз гледах по телевизията и викам, тия стъкла не се знаят, а не са крадени. И щом са крадени, те ще бъдат изпотрошени. Затова очистете домовете си от окултна литература, от атеистична и безбожна, богохулна литература. Защото по домовете на християните има книги, в които пише хули против Бога. Хули!
И те стоят в домовете и ви искате Бог да ви благославя. Не може. Трябва да си очистите домовете. И така ние вярваме, че Бог е Творец на Вселената. Сега пастир Русинов казва ми хляба това, защото това са въглеводороди, вика. Въглерод колко искаш, водород колко искаш, Бог заклада, водороди, въглероди, всички се събира и става на хляб. Ама хляба не е само въглеводороди, имам такива витамини, има други неща, които и аз съм сигурен, че това хляб, който са яли, е бил съвършен хляб. Съвършен. Защото днес има хора, които ще кажат, ами ние можем да направим хляб. Сега чувам дори по телевизията, че японците се опитват да правят хляб от елементите, които се намират в хляба. Вадат въглеводороди от въглищата, от земята и правят хляб. Ама това дали ще бъде хляб? А нали знаете, че има и такова сирен. Обаче има заповед на Министерство на здравеопазването, сирене, в което няма млеко, не е от млеко да пише. Това сирене не е от млеко. Та хората да знаят кой едат. Едат не беше. Може ли това сирене да бъде точно хранително, както е от млекото, от кравата и от овцата? Не може. Може да направим такова сирене. Ама това, което е направил Исус, не е такова. Той е истинско. Той е хляб и истинско. Той е такъв, какъвто е ечемика. Точно като ечемичен хляб. Тук, нали, Йоан подчертава, че хляба е от ечемик. Брашното е ечемичено, докато другите веганици казват само хляб. И така ние ще вярваме на Божието Слово, че това, което е станало там, в Израел, е истина и че тия 5000 мъже са били накрадени от хляба, който е донесъл апостол Андрей с това момче, 5 ечемични хляба и 2 рибки. Но не само хляба, а и рибите и рибките. Той също ги може да ги сътворява, той ги е сътворил рибите. Той е сътворил всичко, което живее. И пчеличките, и тревичките, всичко е негово дело. Това е нашият Господ, това е нашият Спасител. И от 5 ечемични хляба събраха и напълниха 12 коша къши, останали от тия, които ядоха. Наядоха се и достатъчно. И така днес говорим за нашия Господ и Спасител, че Той е велик Бог. Преди малко пуснах на православната телевизия, цитираха свети Ефрем Сирен. Когато си чуе гласа на Исус в Вселената, всичко небесно, земно и подземно трепере. От Неговия глас. Това е нашия Господ. Това е нашия Господ. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Всяка власт на небето и земята. Като бехме там Мерцедска, даваха един бил. Края на света там нещо, как ги влачаха и осъждаха, нали? Едни ги върляха в пензата, другите ги обличаха в пензата. За малко погледах. За малко погледнахме. Какво трябва ние обаче да правим? Да се намерим верно, да стоим верни до края. Да се пазим от греха. Пазете се от греха. Повтарям това, за да чуе народа. Когато момента вършиш грях, Божият ангел го няма за теб. Господ го няма за теб. Това ми го каза Господ. Не мога да присъствам там, където се върши грех, защото греха вони. Греха вони отвратително. И Господ не може да присъства там, където се върши грех. И дали с още говорихме и сега говориме,
хората си мислят, е Бог милостив, ми няма да се, ми Бог милостив. Да, милостив е. Милостив е, нали, когато един брат пастир в 50-та църква изговори тия думи в 50-та църква и каза, че на Голгота Исус е бил закован на кръста съвършенно гол. Съвършенно гол. Има такива художници, които са го наразивали съвършенно гол. И тая нощ аз сънувах, че от небето слезна една ръка и така го плесна през устата. За тая дума го удари през устата и тоя пастир се разболе от ръка. Колко и черепо. Живял още около 20. За една дума. Ние си мислиме е така. Ще си говориме на Ишлеме. Кой каквото си иска, това си говори. Исус е така и мили църкви, Исус е, аз ще танцувам пред лицето на Бога. И като питам, Господи, какви са тия там на пощата веко? Блудници, а те пеят. Да се хванем за ръце да прославим Бога. А той казва, блудници, от блудници слава не приемам. Не приемам. От тия блудници, дето викат, ще прослави Бога, не приема слава. Не приема такава слава. Какво трябва да направят тези млади? Да се покаят. А те какво правят? Гей парад. Какво е това? Има ли го Исус там на гей парад? Няма го. Няма, там са бесовете. И нямате работа християните там. Ама ние ще имаме да протестираме против тях. Нямате работа там. Те това искат да протестират, да направят впечатление. И хората да тръгнат и вижте кои тръгнаха да протестират. Тръгнаха от Света София. Извинявам се, но Господ ми откри, че Света София е под контрола на БСП. На Българската комунистическа партия. Това е Света София. И те решават да отиват там да се разправят, да се препират с геовете и с ония судомисти и да докарат проклятие на София. И после, като почне гърмотеви са тук и стане да ви тресели София, знаете кой ще бъде виждат? Тия дето са ходили то панаир там, на тия геове. Защото Господ не е да търпи гнусотиите да се развихрят тук в Света София, защото Света София, знаете, ако не знаете, тук е тези състоялци в Дихийския събор. Това място е осветено, тук около София било пълно с църкви и манастири. Не от времето на Кирил и Методия, но от първите векове. От първите векове България е християнска, територията на България е християнска територия. И това е задачата на лукавия. Нали? Задачата на лукавия да се разврати населението, за да може Господ да ги предаде в ръцете на лукавите сили, защото Той не може да ни пази. Господ ще ни пази, когато сме в греха. Не може да ни пази, когато сме затънали в греха. Оставени и се отдърпотна. И добре, да помним тая глава 6-та. Ние ще говорим много за нея, защото тук има важни неща, които трябва да ги запомним. Но да помним, че Той няма да ни остави глади. Олале, като дойде Антихриста, какво ще ядеме, какво ще пиеме? Моята, милата ми сестричка вика, абе винаги пълни вика на цяло печи вика това такова суха. Сухар, прави сухар и пълни, вика там чувал и сухар, като дойдат и Христа, вика, да може да едеш сухар. Абе, сестро, сухара ще изгори, бе. Абе, Господ ще ни храни, бе, не бойте се, бе. Не бойте се, бе, както да храни, тия хора ще ни храни и нас. Ще ни храни. Не бойте се. Ама откъде ще пием вода? И Господ ще промисли. Ще ни създаде и вода. Какво е вода? Водата е H2O, две молекули, водород една молекула, кислород, оп, готов, H2O, готов. И Господ събира молекулите и става вода.
Това е. Това го прави, той го прави. Така че не се плашете, не се бойте. Добре, ще се молим и сега за тия нужди. По-усърдно благодарим за подобрението на Иво. Продължаваме да се молим и за Иво. Радваме се, че той се съгласи да направи. Не той, а Иво, има друг Иво, там на сестра Цецка. Ти съгласи да направи отрича ли фамилия добро. Съживи се, беше на ръба, както казваше майка му, на ръба, беше нито яде, нито пие, вече умира. И така, ще се молим и сестра Петка, тя може да ни каже какво се е случило. Тия неща не се изтървувайте, да ни казвате. Паднала, ударила си главата и тя казва, че това е мястото, където изгорела Библията. Разбира, тази Библия била намокрена, пресинясала, тя е решила да я изгори. Разбира се, трябва да се внимава, аз също не мога една Библия, която носих в турбата. И как се убил там едно 6 вода, водата се е отворила, Библията се намокри, надусе, колика на слънцето и тушика, едно по едно и сега дълго си я чета, макар че малко е по-надута. Но когато е пресенасала или накаляла нещо, трябва да се изгори, така че не се притеснява това, че си изгорила Библията. Изгорене, защото не може да се употребява. И по-добре е да се изгори, а не да се хвърля в топата за бутлук. И така продължаваме да се молим за този списък. Онези, които могат да продължат да постят, да постят. Но другите може да спрат това постене. Постихме, молихме се, пак ще продължиме с тия хора. Господ да се смили един по един. Вярвам сега, че и други хора ще се обадат. Какво става с Григор? Григор е починал, да ви кажа да не... Починал? Починал, да. Може да го прости. Починал е Григор, да се молим. Може и това да е решение, като се молим за тия хора. Ето за Мирослав почина, на Ани майка и почина, Григор е починал. Прощават и се греховете, тия хора се освобождават от атаките. Сега ние искаме Господ да ги изцели. Всички да бъдат изцелени. Обаче има някои, които Господ ще си ги прибере, когато са готови. Нещо иска се да каже Панчо за проблема на Петранка. Изповед, погледния договор. Аз вярвам, че тя го е направила. Важно е при тая изповед, погледния договор, да бъдем искрени, да изповядаме греховете си. Там, погледния договор, имаме тук, тук ме има, за да може да има резултат. Иначе, ако така формално го прочетеме, няма да има резултат, защото има хора, които излъзват и казват, аз Петър пет пъти си изповядах комедия дълго и няма резултат. А как си изповяда? Прочетай. Не само да го прочетеш. Да го прочетеш и да викаш към Бога това, което си дробила там и те има и се намираш. А съм сигурен, че няма тук нито един международ, който да го нема там в Петър дълго. Да го нема. Дали сме един е краднал, друг е излъгал, друг не си плаща консумативите, друг хитрува, друг не знам какво прави. Всеки има по нещо да изповяда. Ако сме искрени, защото така казва писанието, не има праведен ни един. Само ти, Господи, си праведен. Всички съгрешихме. Всички до един съгрешихме. Който си има за правене, точно той най-много греши, защото е забравил колко е грешен. И така сега ще се молим, ако има други нужди, казвайте. Така ще Григор ще го... Кажи.
сестра Розалия, ние там в списъка за кои се казваме. Тя се обади. Розалия, ви Криси, моля ви се, молете се за Криси, молете се за Розалия. Еми да се изправим и да се молим. Господи, вярваме на Твоите думи, на Твоето обещание, че където двама и трима събрани Твоето име, Ти си там, Ти си по всички християнски домове, по всички християнски църкви, където се призовава Твоето свято име. И затова Те молим да погледнеш милостиво на нашето събрание. Ние идваме с списъци от болни хора, които имат нужда от Твоята защита, от Твоето изцеление. Господи, Ти си Твореца на Вселената, Ти си сътворил човека, Ти си сътворили костите и ставите и кръвта, и вени, артерии, сърце, всичко е сътворено от Теб и затова ние Те молим, Господи, за тия хора, които ги предлагаме сега да покажеш милост към тях. Покажи милост към Кирил от град Бургас и докосни се до панкреаса. Рак е обхванал панкреаса и запушил каналите на панкреаса и този човек не може да се храни. Ние Те молим да го докоснеш, да отпушиш тия канали, да потечат тия сокове, които се произведат от панкреаса, той да започне да се храни и да може да получи изцеление на тялото си и спасение на душата си. Молим и Ти за Петя, дъщерята на сестрата Милушка, Господи, преди всичко, я привлечи към себе си да Те познае, да Те приеме за свой приятел, за свой Господ, за свой Спасител и Ти си мощен и силен да направиш всичко останало. Молим и Те за Мариано Велико, Тръвново, Господи, 20 години лежи болен, парализиран. Благодарим и Ти за подобрението, но Те молим и да го дигнеш накрая от леглото и да го целиш. Благодарим и Ти, Господи, за Йосиф, но Те молим и, Господи, да изцелиш ръката му, лявата ръка, левия крак, лявото око и да им дадеш спасително покаяние и промяна. Промяна на мислите им да не очакват помощи от чародеи, помощи от окултисти. Мили се за брат Павел и цели гръбнака му. Молим се за брат Панталей и цели дископатията му. Молим се за брат Петко, Снежина и Йоанита, майка му и сестра му, които са в Англия и са на легло, изцели ги, Господи. Милост за Петрана, дископатия, изкривен дръбначен стълб по Стара Загора. Милост за Калинка, изцели от лепхимията. Милост за Йордан, парализиран, Господи, благослови него. Дъщерите му, съпругата му, Господи, пази ги от всякото зло. Милост за Иванка, наради майка му. Милост за Гердин, Господи, разбържи краката му и кръста му да се раздвижи. Милост за Светла, болна от лупост. Господи, невъзможното е възможно за Тебе, защото за Тебе всичко е възможно. Милост за Маргарита, болна от Паркинсон. Милост за Герган, освободи го от бесовете. Милост за сестра Петка, която е между нас сега. И цели главата й, паднала е, ударила се и главата. Ние Те молим и сега да я докосиш, да й цариш. Милост за Теменушка, развържи, освободи и цари, Господи. Милост на съпруга й, Пантелей, цари кръста му и краката му. Милост за Валентина, майката на Цвети. Милост за Петър Чакъров, който също е налегло. Милост за Илия, бащата на брат Веско, който е на количка, също смили се над него. Милост за парализирания Никола. Милост за Кристина, късоглед по 4 диоптера, нормализирай очите на това младо момиче. Също и на Изабела, 7 диоптера. Милост за Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи. Също и Веска, сляпата. Милост за Мислопад, за Джек, милост за Виолета,
заболяване на щитовидната жлеза. Милост за Евдокия и сестра и помилвай ги благословидни целини. Милост за Таня от Пазарджик. Милост за Стефан от Германия. Болни в простите, Господи, ако трябва да смени работата си. Помогни му да намери друга работа. Милост за Мартин от Силистра. Изцери го и освободи го, Господи, помилвай го, слава да бъде името ти. Милост, Господи, за Кристина, на сестра Розали, освободи от бесовете, да настане мир и радост в душата на тази наша сестра. Господи, помилвай сестра Розалия. Болен ли си бил или болен си гледал, Господи? Тежко е да става Розалия. Побързи на помощ на Кристина и развърши от тия песове. Благодарим и ти за Людмил, че се е отказал от желанието да самоубие, но все още те молим да го правиш от тия песове и да го освободиш. Милост за нашия брат Владо, Владимир, и цели го съвършено. Милост за Емила и Кристина, болни от шизофрения. Милост за Неделин, разбържи, освободи ми, помилвай го. Милост за Атанас от Тембо. Милост за Любовила, благодари ми ти, че се подобрявам, те боли за пълно и царение. Милост за Анелия, освободи от дух на страх. Милост за Иван, милост за Велички от Бургас. Милост и помогни и доведи до покаяние Зарко и Емилия, Димитър, на Димчо баща му, Петя, на Теменушка дъщеря и Костя, на София брат и Игор, бащата на Александър, Славена и Калина, дъщери на брат Мирослав. Господи, помилвай и слава да бъде името ти. Милост за сестра Милена от Казалък, освободи от тази паника така. Милост за Кирил, освободи от демона на хазарта. Милост за сестра Имела, милост за Тервел. Милост за Красимира, освободи от алкохола и цигарите, от дух за алкохол. От трябва да вземе първото решение да изпърне алкохола от дома си и цигарите от дома си. Милост за Красимир, направ Димчо брат му в Австрия. Също те моля, помогни му да бъде освободен от цигарите, от алкохола. Милост за Ели, милост за Иво. Освободи му напълно от алкохола и цигарите, благодарим ти за снощното му покаяние. И те моля ми за пълно и съвършено изцеление. И усетихме, и той усети посещението от силата на Бога върху него. Дай му сила да отсече и да отпърне алкохола, да отпърне цигарите. Милост за Виолета, хазарт и наркозависимо. Господи, смени се на тази млада жена, да не прогине душата й. Милост за Рома от Димитроград, освободи го от болките в гръбначния стълб. Милост за Мартин, наркозависим, сина на сестра Пичия. Господи, помогни ми на тях да се свестат и да се опомнят, че сировете им. Трябва да бъдат кръстени, внуците им трябва да бъдат кръстени. Милост за Димитър и майка му от Добрич, милост за Венислава, психично отклонение. Милост за Милка, също депресирана. Господи, благодарим ти. Сега те молим за тези души, които сестрата предложи. Смири си, Господи, за Магдалена. И освободи от наследствена обремененост, има синузит и алергия, дух на алергия, напусти тялото й. Моля ти, Господи, пораси я своята кръв и освободи я от наследствена обремененост. Милост за Елена, моля ти, Господи, изцери пръста на ръката й, уплътнение на нервите, предлага ти операция, Господи. Аз също имах проблеми с пръста на ръката ми и ми предлагах операция. Благодаря ти, че ти изпрати доктор Ивало за вразумития доктори да не ми режат пръста. Сега се смири и на тази жена. Молим ти за Полина, освобождение от наследствена обремененост
i želanje da uči, pomogli Господи да прави мирния договор. И всички тия сестри, които сестра Петка ги предлага да приема мирния договор, за да бъдат развързани, освободени и царени, милост за Илияна, освобождени от наследствена обремененост и от магиотнически духове. Господи ти даде този мирен договор, но ти заповяда, който от сърце, а не формално го приеме и престане да греши, ще бъде изцелено от всяка болест и от всяка немощ и рака. И затова те молим всички тия, за които се помолихме, помогли им от сърце да приемат мирния договор, да признаят греховете си, да я оставят греховете си, да бъдат изцелени и освободени, защото ти, ето, предупреждаваш ми, че не можеш да отидеш там, където човека живее в грех, докато не остави греха. Моля те на тия, които не могат да се отърват от греховете и от зависимости, сили им дай! Сили им дай! Да откажат цигарите, алкохола и хазарта, да откажат наркотиците, защото сами не могат, Господи. И сега те молим, души святи, да слезнеш между нас в този малък параклис, в това малко помещение и да минеш от глава на глава и от сърце на сърце. Мини през нас с твоята сила и изцери всяка болка и всяка немощ. Изцерявай, премахвай главоволия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай базенови болести. Изцерявай туморни и ракови образования. Изцерявай диабет. Изцерявай кости, стави, жили, мускули, кожа. Изцерявай генитали. Изцерявай бъбреци. Изцерявай черни дробове. Изцерявай бели дробове. Изцерявай зъби. Да, Господи. Изцерявай всяка болест, която ние не знаем. Има най-различни заболявания с различни медицински термини. Ти ги знаеш, Господи. Прегледай телата ни, но най-вече те молим, изцери душите ни. Изцери духовете ни, изцери душите ни. От всяка заблуда, от всяка измама, от всяка ерес, очисти ни, освободи ни. За да не загубим душите си, но да дойдем близко до Тебе, молим Ти за Силвия и целия Господи и освободи от това заболяване. Милост за Твоя народ, Господи. Милост за България. Освободи България от катастрофални земетресения, наводнения. Не разбрах дали са 6000 българските язовири. Не допускай да се пробука нито една стена и да не станат наводнения в България. Молим те да ни опазиш от катастрофални земетресения. Молим те, опази България от война. Молим те, Господи, спри това безумие в Украина, при тая война. Избиват се едни други пробоци оръжията. Господи, смили се на този народ. Спомни си за уния наши брати и сестри, които са стояли верни до смърт за името ти в Украина и верни до смърт в Русия. Господи, смири се на тия два народа да не се избиват или други. Моля ти, Господи, и за управлението на България. Тия, които си поставил да управляват България, там и мъдрост отгоре. И дай мъдрост да не ги учи лукавия на хитрости и лукавщини, но да ги учиш ти, Господи, какво да правят, за да оцелеят те и народа, който ръководят. Молим ти за пастирите, за свещениците, за благовестителите, за разпространителите на Библия и Евангелия, да се пръска Словото Божие в България. Господи, на всяко място, където се призовава Твоето име, присъствай с Твоята сила и с Твоето помазание и с
zdravi, bolni. Privdigaj na ranenje, utešavaj izmačeni, spasjavaj porobeni od greha. Gospodi, pomiluj domoveteni. Blagoslovi naše rodstvenici, naše rodini. Privleči kam sebe si, да бъдем и всички заедни на Твоята сватбена вечеря. Молим се за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Там, където са в чужди страни, те са странници. И ние се молим, да им помагаш, Господи. Където съм бил по чужбина, винаги си ми помагал. Така те моля на тия мои брати и сестри, мощни наши сънародници. Помагай им, Господи. Бъди с тях и ръководи ги. Слава да бъде името Ти! И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Сърце е учил да се молим и като се молим и да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Седържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе радостна за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живоговорящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, Новоросовска църква, чрез когато едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите, живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Искам да благодаря на Бога, защото преди два дни помогна на едни мои роднини, които претърпяха инцидент с автомобил. Но слава Богу, няма нищо. Има повреда в колата и е имало опасност да се запали, но слава Богу, Бог е велик. Също искам да ви призова да се молите, защото жертвите по пътищата се увеличават, не намаляват, а се увеличават. Казват, че намаляват, ама всъщност се увеличават. За болните, за всички тия болни, за които непрекъснато се молиме, просто чух тия думи. Болните не са се съпротивили до кръв. И може би поради някакво отчаяние или нещо друго, не са много уверени, като се молят и заради това може би няма чак такъв добър резултат. И самите близки, роднини е хубаво да се молят,
предполагам, че повечето от болните са в съзнание и могат да четат мирния договор и да се изповядват. Дори всеки ден да го правите, няма проблем. И тия думи пак ми идват, които ги казах и миналия вторник и в събота. Всичко съдейства за добро за онея, които любят Бога. И другото, което е, повярвай в Господа, ще се спасиш ти и семейството ти. За тези хора, които си вършат работата и излизат, не знам сестра Петка къде е била, за да падне и да си удари главата, винаги се молете, излизайте и от къщи, се молете, дори и да се случи нещо, да е по-добре да не се случва, но дори и да се случи, ще бъдете защитени. На мен ми се е случило. Случило ми се да стане инцидент, без да има никакви последствия. Но е по-добре да се молите. Така че призовавам ви да бъдете благословени и да вършите нещата само със мисъл за Господ. Защото без Него ето, виждате какво се случва. 170 сечища са установени около тези територии, в които са станали наводненията. Така че и другото, което така като гледам, не си стройте къщите до реките. Каквото и да става, се случват неща. Самата почва, върху която е построена къщата, е подгизнала, защото има подпочвени води и затова и падат къщите. Много пъти се случва. Така че имайте го предвид това нещо и се обединявайте там, където сте в село. Ето сега хиляди по хиляди хора се обединяват, диги правят, какво ли не правят. По-добре бъдете добри съседи. Амин. Сега с Девид Хюсън има едно пророчество, че Калифорния ще потъне под Тихи океан, ако жителите на Калифорния не се покаят. Така че каквито и диги да правят, ако не се покаят, не знам какво ще им се случи. Това е покаяние, а Господ знае как да ви опази. И ако имате крадени работи, бързайте да ги свързите, докато не са се разрушили къщите. Ако имате книги с богохулно съдържание, да бойте, така е. Има такива книги по хората и си ги пазят, защото те са богове и тия книги. Не може да се разделят с една книга, която струва 5 лева. И не си даваме сметка, че едно богохулство, което има там в тази книга, държи дявола в дома ви. Повтарям, на този пример съм учил от брат Русиро. Некой имал откровение, молец за някакъв човек, който обладал, но нема резултат. Нема резултат. И тогава някой сънувал сън, че дявола казал на този брат, позволи ви да внесе един пирон в твоя дом. Открадни този пирон от предприятието. И той го откраднал. И си го забил там на стената да си закачи нещо. И когато се молили за него, дявол казал, няма да излезна от този дом. Не, няма да излезна. Защо? Защото си пазя пирона. Пазя си пирона, този пирон е мой. И дявола не излиза. И кой беше казал там, един пирон да не влезе, Цецка ли казваше за баща и казал, един пирон да не влезе, краден тук в дома. Ще ви донесе проклятие. Така е. Разберете го, тия неща, които са крадени. Масово се крадеше. Масово. Разберете ме, аз бех на едно събрание, когато се разтураха тека десетата и там един мой съученик, Иван се казваше, Бог да го прости, той преминал. Беше шофьор в тека десетата и каза, всички, тук сте крадци до един, до един и аз съм краден. Ние шофьорите знаете какво си говорих, едната гума работи за мен, едната гума на камиона работи за мен. Крадеме масово, жито, ягоди, което ни падне, крадем.
А сега всичко е болно. Защо е болно? Затова проблема е в покаянието, брати. Покайте се и къщите ще запази Господ. Ще заповяда реката да биде от другата страна на къщата и ще запази къщата. Обаче, ако не има крадени предмети, ще бутне там дигата и ще ги отнесе. И ще отнесе и къщата и дигата. Ще се срине там земята и така ще отиде. Сега аз знам, долу хабарци там верно, че беха си построили къщите, напълниха им се къщите с вода, ама аз ги знам какво правих от таки сето, какво влачи ги открадех. Така е. И затова, огледайте домовете си, ако има крадени работи, изхвърлете ги, побързайте. Също, не дейте да ви изопачавате думите, че аз съм казал, че ако си имате разрешително за носене на оръжие, нямате проблеми. Всеки човек, който си купува пистолет от магазина, ще му дадат разрешително. Аз ви казвам, ето чухте какво стана в Сърбия. Какво стана на два пъти в Сърбия? И президента на Сърбия казва, в Сърбия има раздадени 400 000 единици от огнестрелно оръжие, а в България са 900 000. 900 000 единици огнестрелни оръжие. И ако имате в дома си огнестрелно оръжие, това оръжие ви носи проклетия. Освен ако сте офицер или сте полицай, или сте кмет, да речеме на София или нещо, айде вие, които имат право. Но другите, не ви трябва това оръжие. За какво ви е? Ви може да влезе някой крадец и ти като убиеш крадеца, къде отиваш? Убиваш крадеца и си събуждаш в ада. Каква полза? Нека ти открадне там парите или балтона или къща, нещо от къщата, отколкото. И свърлете пистолетите, и свърлете оръжието. До 901 милион единици в България има оръжие. И това оръжие дявола го подготвя. Сега подготвят млади. И ще видите какво ще се случи. Същото като в Сърбия. Едни и други се избиват. Ама ние си имаме документ от магазина. Ами нищо, че имате. Нищо, че имате. Колко пъти ще ви повтарам този случай. Той човек, детето му, и по-малки, и голема нужда, извинайте, не може да се задържи, не може да ходи на училище. Имате ли оръжие дома? Ами аз си е магазин, ми каза, за оръжие. Може да се откажеш от това? Мога. Отказ от магазина за оръжие. И стана охранител в банка, в една банка. И детето му веднага оздравя. Веднага оздравя. И тръгна на училище. Една жена от Дупница идва. Дома ще си избиеме, караме се. Абе няма за глупости, бе. За една дума почваме се караме, вики не мога да се оправя. И аз се моля за те, Господи, моля се за това християнско семейство да не се карат. И виждам един пистолет. Викам, сестро, в дома ми има оръжие, има пистолет. Не, нашия дом никой не е имал пистолет, никой не е имал оръжие. Не е верно, това видение не е от Бога. А викам, добре, щом не е от Бога, отивай си. Отивай си и там и се разправи. И след един месец ми пише едно писмо от 4-5 страници. Брат Петре, намерихме пистолета. Гресиран и убит в една ватенка и набутан под гредите в мазето. Изхвърлихме пистолета и настана мир в нашия дом. Говорим го тук в Божия храм. Настана мир в нашия дом, разберете. С тия пистолети е проливана кръв. Проливана е кръв. И носят проклетия. Не ви трябват оръжие. За какво християните ще държите в домовете си пистолети? Но който иска, който има уши да чува, който иска да слуша, ще си пазите милионите и милиарди. Нали, слушай ги там, не че имам нещо против, Бог да го прости. Нали, президента на Италия, бившия президент на Италия. Имал 6 милиарда
Шест собственик на 6 милиарда. И сега ще го ползват ли? Нема да го ползват милиарда. Нема да го ползват. Дай Боже, някакви милиарда е раздал на сиромасите, за да има, да има в небето. Нали? Така, сестра Петке, ако имаш да ни кажеш, заповядай. Нещо, дай напред и говори. Ами, аз искам да изповядам пред вас, за които се молите за мен, пред Бога, за това, че проявих, не опазих Библията. Имах един кашон с библийки в багажника на колата си и ги ходихме на благовестие. И когато дойде зимата, аз ги прибрах, но една библийка е паднала под дрехите и отгоре се разлява вода. И чак сега през лятото, при основно почистване, аз се намерих. Тя беше свита, така изкривена, опитах се, мокрасала, черна, невъзможно беше да се разгърна. И така, аз я изгорих и след това зарових пръста в земята, но после като разговаряхме с отеца, при който се изповядвам, той каза, че в църквата си имат специално място, където горят стари книги, нали, ето така убедени библии, може би ако има икони. Но аз извърших този грях и сега обещавам пред Бога и пред че ще купя 10 такива библии и ще ги раздам, но Бог да ми прости. Това, че паднах точно на 1-2 метра от мястото, счупи се стълбата, то не е било случайно, качих се на стълбата. Та това беше череша и паднах точно на цемента и много жестоко си удари главата. Бях и болница и уж минаваше, но след това го усетих като атака, защото болката удари ме назад, но болката се местеше напред-назад. И сега продължава и аз разбрах, че трябва да го изповядам. До тогава не съзнавах какво съм направила. Но сега съжалявам. Моля Бог да ми прости. И нека други всички, които чуят, да знаят. В църквите има места, където се унищожават такива църковни книги или библии, които не стават вече за употреба. Това не е наша работа, но аз помагам. Ще се помолим и накрая за тебе. Ами да направим едно отричане и да завършим и да се помолим от терапевти. Искам да кажа нещо, ама ще искаш после. Ела, кажи го цяло. Има ли друг да си взето? Нещо да кажа. Каза ли? Няма. За първия човек, който се молихме, за човека, който на панкреас има рак нещо. Бургас. Да, от Бургас. Така. Значи, аз не си спомням, миналата седмица за него молихме ли се? Не помня дали по-отделно сме се молили. Не, защото в момента, в който ти се спомена, виждам един рак. Нали? Не си спомням за рак, помня да, на панкреаса, не знам, не си да, спомням, дали сме се молили. И виждам един рак води. И някак си разбирам вътре в себе си. И дава му се храна на рак. Дава му се храна. Дава му се храна. Дава му се грях. Това е сатурен човек. Да. Кристина и Розалия, виждам главата на Костенурка. Главата, само това. Има лъже пророчество. За Неделин. Фикус. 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 Какво ти да означава? И за той младеж на Фикия сина и... Мартин. Виждам един покрив и комин. И комина се разрушава. Гледам как тухлите падат. В смисъл изчезва тухлите от комина. Това е. Ами руши се къщата, но се руши. Той започва, той не може, ако взима постоянно наркотици, той ще си съсипе здравето. Върти го дяволът, че сега ще става световен шампион по бокс, той е на 39 години, на 40 години. Те боксорите до тогава се казват, че сега ще става боксор.
Но, какво да го правим? Нали, да чуят, аз се надявам, че Бургас не слушат, на човека от Бургас, болен от рак на панкреаса, подавате храна на дявола. Давате му храна. Вземете мирният договор и едно по едно се отричате. Отричайте се, но от душа и от сърце. И тогава ние се молим този рак да се махне. Но трябва покаяние. Освен това, този човек, ако е извършил прелюбодеяния, глупства, трябва да се изповяда. Нали? Аз знам, че протестантите не приемат тези изповеди, но ви казвам от опит. Ония хора, които признаха греховете си пред мен или пред свещеник, или пред пастир, или пред майка си, или пред баща си, или пред мъжа си, Бог ги изцери. Изцери ги от рак. Ония, които крият греховете си, няма да ги. Ония, които живеят в грех, ето това е. Примерно, този човек е болен от рак на панкреаса, обаче продължава да пие. И то алкохол удар панкреас, дава храна на дявола. Или продължава да блудства, дава храна на Святия Дух, няма да отиде, там и няма да ми се. Нека да ми чуят, нали? Тия, които имат такива заболявания. Скъсва с греха, изповядаш греха, оставаш го и тогава Господ е изцелява. Добре, да направим отричането. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра! Идвам пред Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което се греших. Съжалявам за всичко, което се греших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои родини. Или грехове на мои родини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен е изговорена клетва. Ако срещу мен е изговорена клетва. Заклинание. Заклинание. Магьосничество. Магьосничество. Прокоба. Прокоба. Заклеване. Заклеване. Други. Проклети. Проклети. Моля Те да ги унищожиш. Моля Те да ги унищожиш. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди Сине Божий. Дойди Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. И съсипай делата на дявола сред моя народ. И съсипай делата на дявола сред моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От дух
духа на лъже пророка. От духа на лъже пророка. От всички лъже учители и лъже пророци. От всички лъже учители и лъже пророци. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И в вечността. И в вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа, душата и тялото ми от всякакво демонично влияние. Освободи духа, душата и тялото ми от всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели тялото ми. Изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. Всяка небо. И от всяка небо. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името. Слава да бъде на името. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чедата ви. Слава на Бога. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Благодаря ти. Град София. Амин. Цяла България. Амин. От целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.